Тази сутрин продължава с една информация, която лично мен ме разтревожи. Затвориха за посетители зоопарка в град Кюстендил. Той е без лиценз от години, за да се приведе в европейски вид. Започва кампания по набирането на средства. Каква ще е съдбата на животните, ще ни разкаже сега Ирина Жерева, която вече е на място. Ирина, добро утро към теб. Колеги, добро утро. Аз се намирам в зоопарка в Кюстендил, а сега ще ви покажа и вълка Ахил, който е зад тази решетка. Да, виждате го, че в момента явно не харесва много-много хора, с изключение на Петър Велков, който е управител на зоопарка и който е тук при него и към него очевидно изпитва някаква симпатия. Сега, господин Велков, ще го помоля да дойде при мен, за да си поговорим за това каква ще е съдбата на Ахил и на другите животни, защото зоопарка вече затвори врати за посетители. А това е така, защото той от доста време няма лиценз. Отколко точно време няма лиценз за зоопарка? Сега ще ни разкаже Петър Велков. Добро утро! Отколко време този зоопарк работи без лиценз? Зоопарка не е отнет лиценза, а изтече стария лиценз при промяната на закона 2008 година с новите изисквания, които трябва да отговарят зоопарковете в България. И тогава не беше подновен лиценза. Тоест от 2008 година до сега той продължава да работи, въпреки че неофициално, ако можем така да кажем. Да, така да се каже, но да, 90% от зоопарковете бяха в същото положение, тъй като нито един от зоопарковете не е изграден с новите изисквания и не е съобразен с тях. Когато един закон обаче е без лиценза, каква е съдбата на животните? Те не трябва ли да бъдат отнети, да бъдат транспортирани в зоопаркове с лиценз? Значи, повечето от зоопарковете се затрудняват с изхранването на, особено на по-скъпите и големите видове, като говорим на семейство котки, хищници. Така че няма места, където могат да се вземат тези животни. Общината продължава да се грижи по същия начин, както и до момента, за животните, така че те си остават на място. Така ли ще бъде тук до момента, в който този зоопарк се изгради? В момента има готов проект. Общината със собствени средства и сили е направила проект, който се очаква да се финансира и да се построи наистина един нов зоопарк с европейска визия. Сега обаче ще попитаме и госпожа Радмила Величкова. Добро утро! Какъв е този нов проект? Как ще представлява? Какъв зоопарк да очакваме тук в бъдеще и кога? Добро утро и добре дошли, Рангелова. Само да ви поправя, да. Повече от 10 години община Кюстендил се опитва със собствени средства да приведе в съответствие зоопарка, за да отговаря на всички европейски изисквания по отношение на адаптиране на пространствата, така че да отговарят на същите. За жалост обаче със собствени средства не можахме да се справим да направим това нещо. Заделихме, както каза господин Велков, средства, изработихме инвестиционен проект, който обаче е напълно непосилно да реализираме със собствени средства. Още повече знаете, епидемията от COVID изцяло рефлектира върху местните приходи. Зоопарка се издържа изцяло с местни приходи. Като социална политика да добавя само, че никога не е бил въвеждан вход, не е му входна такса, за да няма дискриминирани посетители. Стойността на инвестиционния проект е над 3 милиона. 3 милиона 170 хиляди, което абсолютно го прави невъзможно за финансиране от общинския бюджет. В тази връзка сме кандидатствали по проекти и в момента търсим финансиране външно, европейско, национално. Подготвяме писмо до националното правителство за подкрепа в тази, нали, с тази цел, защото наистина нямаме възможност да се справим. Освен това обаче и набирате и дарения, така ли? Точно така. Приемаме всяка една подкрепа, която би подкрепила за това да приведем в съответствие парка и да отговаря на всички норми и изисквания, да се превърне в едно атрактивно място, каквото е идентифицирано от местните жители и гостите на града. Казахте, че тези животни остават вътре. Това, че нямате лиценз, означава ли, че условията не са добри за тях? Напротив, условията за животните са перфектни. Има всичко необходимо. Храна, ветеринарно-медицински грижи, персонал, който се грижи ежедневно за тях, както се е грижил до сега. Нищо друго не им липсва. Единствено, което е външния вид на зоопарка, който наистина трябва да се направи. И в този смисъл от няколко години се чуда защо е предприета някаква кампания, която иска да унищожи всички зоопаркове в България. Не се ли замисля тези хора, че няма дете, което да не иска да посети зоопарк? В крайна сметка, нали, правим всичко за децата. Според мен трябва да има една национална програма да се помогне на зоопарковете, за да може нашите деца да растат така, както ние сме растли на времето. В противен случай те няма да могат да различават едно животно от друго. Интернет не е също. Колко животни имате в момента и колко видове? В момента имаме 12 вида.
ограничаваме бройките, не взимаме нови животни, не пускаме за размножаване с единствената цел. При започване на ремонта ще е много по-трудно да се работи. Трябва част от животните да се местят, за да може да се извърши ремонт. Щях да ви попитам относно размножаването. Категорично ли тук не се допуска то? Абсолютно. Всички животни са отделени, няма как да се получи. Единствено говоря за декоративните, които са, не представляват проблем. Другите животни всичко отделено. Добре, благодаря ви. Разбрахте, че зоопарка е затворен вече за посетителите. А за това какви са условията в българските зоопаркове, можете да гледате филма на Криси Газиева, а в събота в BTV репортерите след новините. Щастие в клетка. Благодаря ти, Ирина. Щастие в клетка. Наистина малко трудно можем да си го представим точно по този начин, но се надяваме наистина в българските зоопаркове да има добри условия за животните, които иначе пък носят много радост за всички посетители и най-вече за децата.